Здравейте! Аз съм Даяна, това е Мони. Днес ще ви покажем един клип, в който аз ще дрифтя с колелото. както и аз. Може аз да не успея. Аз ще се пробвам сега да дрифтя, а Мони ще снима. Да. И започваме. Старт. Това беше първият ми дрифт. Сега ще направя още един. Виждате какъв прахоляк се дигна. Сега Даяна ще направи втори дубъл. Ето виждате какъв дим се пъх. Сега може Даяна още един дрифт да направи или да ми даде на мен. Сега ще се опитам да направя, по-скоро да скоча с колелото, но мисля, че няма да ми се получи, но не знам. Ма по-бавно да се настигна. Давай. Ще обръщаш ли? А сега е мой ред за дрифтенето. Да, сега Монито ще дрифти. С моята колело. И сега тя започва. И сега тя ще се засили от тук и ще дрифти. Просто трябва да се приготви. И тя започва. И ти трябва да ме следваш. Чакай, ще те чакам да идеш до там и да ме снимаш. Добре. Ето, Монито, аз ще... Ето, сега... Сега... Монито ще дрифти, но ще я снимаме от тук, за да може по-лесно. И сега тя се засилва. Ето, ето. И това беше дрифт. И сега ще направя още един. Още един ще се пробва, Мони. Но ще се засили от другата страна. Отива да се засилва. И сега обръща и тя идва. Ето, виждате я. И това беше дрифт. И сега ще отида натам, но ще чакам. Ще изчака мен да отида, за да може да я снима. Тя ще се опита да се качи на тротуара, както аз направих. Ще се опитам. Не се знае. Ето, тя идва, следваме. В зигзаг. Да, в зигзагообразно. И сега, ето, сега аз вървя, за да може тя ме следва и сега след малко тя ще се опита. Но не знам дали ще се получи. Пожелайте и късмет да се получи. Ето. Тя ще се засили. И това беше само от засилката, дами и господа. А сега тя ще се качи на тротуара. Ето, обръща и ще се опита да се качи. И почти успя, но какво да се каже, все пак... Да, тя е плъзва, отколкото аз го направих, ама както и да е. Това беше от Мони и от мен. До скоро виждане. Чао, чао. Чао.